8 минути след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV в началото на новата седмица. Може да ни следите, освен в телевизионния ефир, да ни слушате и в ефира на BTV радио. Цялата ни програма също така после може да откриете във всички социални мрежи и платформи, в Facebook, откриете ни дори и в TikTok, където качваме интересно съдържание. Поглеждаме сега към една трагична вест след спасителна операция през изминалите дни. Парапланеристът, който пострада вчера, след като се удари в метеорологична станция на връх Мусала, е починал. Как се стигна до поредния трагичен случай високо в планината? Включваме сега колегата репортер Петър Антонов. Добро утро! Здравейте, тук от Боровец. Планинските спасители получават сигнала за пострадал мъж в района на метеорологичната станция на връх Мусала вчера около 13 часа на обяд, след което тук на място веднага се събира екип, който тръгва към мястото на инцидента. Малко по-късно става ясно, че помощ ще дойде и по въздух, когато насам лети хеликоптер Кугър от 24-та авиационна база Крумово. Той успява да стигне до мястото при връх Мусала, но заради стръмният релеф не успява да върши нормално кацане. Въпреки това взима пострадалият мъж и го транспортира до болница Свети Георги в Пловдив. Сега с повече подробности как протича тук спасителната операция. При нас е Ангел Киркелев, началник на планинската спасителна служба в Боровец. Здравейте, господин Киркелев. Разкажете ни как успяхте ви да стигнете до мястото. Здравейте. Ние получихме сигнала, както вие казахте, около 13 часа. Събрахме екип и тръгнахме незабавно за мястото на събитието, но след като разговарях с моя колега, който е навърха, работи в метеорологичната станция, и събрахме повече информация, разбрахме, че човека е много критично в състоянието. И потърсихме помощ по въздух. Колко време ви отне първо да стигнете до връх Мусала? Тук от базата отнема около 3 часа и половина, заедно с кабинковата въжена линия, която ползвахме. Когато стигнете там на място, какво беше състоянието на мъжа, какво успяхте да видите? Ние за малко се разминахме с мъжа за около 20 минути, а хеликоптера ни изпревари, което е добре, и го взе преди нас. Ние не сме се засичали, просто го качиха хората, които бяха на върха, помогнаха да го качат и го транспортираха към болницата в Пловдив. Вие ли подадохте сигнал и вие ли извикахте хеликоптера? Ами аз, да, разговарях с ръководството в планинска служба Боровец, София, и заедно с общи усилия повикахме хеликоптер. Това, че хеликоптера се е притекал на помощ, до каква степен ускори процеса на спасителната акция? И доста часове спестихме. Ние само имаме качване 3 часа и половина, 4. Слизането е по-бавно, когато става транспортирането на ръка. В същото време хеликоптера за колко време успя да пристигне да спаси мъжа и да го транспортира до Пловдив? Хеликоптерът пристига за около 30 минути и за толкова отива до Пловдив. Разбрахме, че на място в метеорологичната станция е имало и медицинско лице. Говорите ли с него? Какво ви разказа той за състоянието на мъжа? Точно с него кореспондирах и с моя колега преди да повикам хеликоптер. И затова знаех, че състоянието на човека е доста тежко. Какво успял той да установи? Какво е било състоянието на парапланериста? По неговите думи имаше фрактури на двата крака, съмнение за счупен таз и болки в гръбнака, което е доста сериозно. Бил ли е контактен мъжа? Да, бил е контактен. Бил контактен до последно. Когато ви обаче стигнахте до място на инцидента, какво успяхте да видите? Става въпрос за удар в метеорологичната станция. Ими да, той е, не знае по какви причини, явно завихране, някакво го завърта и го удря в метеорологичната станция, като чупи прозореца на станцията. Това ли е най-вероятната причина за вихрене в високите части на планината? Ими така мисля. Не знам, има специалисти, които го знаят по-добре. Добре, има ли щети по метеорологичната станция? Казахте, босно ударил се в прозорец, има счупен прозорец. Да, и след разговорите с колегата горе, има щети, но те не са нещо сериозно. Прозорец счупен. Така. За тежък удар ли става въпрос? Ами тежък е удар, защото травмите са такива, както се оказа, в последствие несъвместими с живота. Добре, за пореден инцидент говорим сега в момента с вас. Зачестяват ли такива инциденти в планината? Инциденти в планината има доста, и то тук преди нова година. Хората са доста в планината. И ще се възползвам от вашето предаване да ги помоля да бъдат внимателни, че насегаде е заледено, хлъзгаво и много опасно.
Въпреки, че все още няма сняг, до тук виждаме машините в Боровец работят, сезонът не е в активната си част, но отново кажете кои са най-важните точки, когато хората излизат в планината, какво е важно да знаят? И трябва да се съобразят с метеорологичните условия, да бъдат подготвени, да не се надценяват и да кажат къде отиват, някой да знае къде отиват, да имат зареден телефон, топли дрехи, храна, вода и така. От началото на зимата, да речем, на колко приблизително сигнала сте се отзовал вие и вашите колеги? От началото на зимата, може би на 6-7 таки случая сме излизали в планината, като не броиме на пистата, има няколко, но както вие казахте, пистата, сезона не е активен и на пистата са доста малко случаите за момент. Как си обяснявате, защо туристите, защо гражданите и всички, които решават да излизат в планината, подценяват съветите на спасителите? И не знам за какво. То не всички ги подценяват, но има хора, които ги подценяват. Може би не са се сблъсквали с планината и затова. В активният сезон, да направим едно сравнение, в активният зимен сезон, зачестяват ли подобни сигнали? Има, но намаляват, между другото, защото има може би повече сняг и тогава хората се съобразяват с планината. Добре, за последен въпрос ще ви върна отново на инцидента от вчерашният ден. Да кажем, защо се озовал парапланеристът в тази част? Съзна ли се какъв периметр може да достигне да обходи той? Това, което ви успяхте да разберете. Не знам защо се озовал там, но той може да обходи голям периметр. Той като скочи от някой върх отгоре, като тръгне, може да стъзе тук, дори в града в Самоков и по-далече. Успяхте ли да разберете откъде е излетял? Не, нямам информация. Някъде около върха, от друг върх, около върх на села. Добре, благодаря ви за този разговор. Ангел Киркелев, ръководител на началник на планинската спасителна служба тук в Боровец, с подробности за спасителната акция през вчерашния ден при върха Мусала, където, за съжаление, загина и парапланерист и с съвети за това как и доколко да сме подготвени при излизане в планината. Петър, благодаря ти. Много драматична ситуация, която мен лично ме наведе на размисли въобще колко трябва да уважаваме планината. В този конкретен случай загина един от най-перспективните ни състезатели в парапланеризма. Нека само припомним, че в края на миналата година той стана шампион в първенство на Банско, където изпревари дори Веселин Овчаров, един от най-добрите ни парапланеристи. Така че с респект и уважение призоваваме всички, които се качват в планината, независимо дали говорим за онези, които са пешеходци, туристи, онези, които карат и използват планината за ски спорт. Не карайте в улеите и въобще в необработените терени. Имайте в себе си, както разбрахте, подходящи дрехи, зареден мобилен телефон. Въобще уважавайте планината, защото времето рязко се промени и понякога може да изпаднете в непредвидена ситуация.